Здравейте и добре дошли в каналът ми. В днешното видео ще направя Bratz Challenge и по-точно ще се гримирам като една от куклите от Bratz. Това е и моята кукла. Започваме с коректор, като аз използвам този на Aura и го нанасям с плоска четка. Потупвам с Beauty Blender, за да отстраня излишното количество. Нанасям и пудра, за да запечатам коректора, като тази е на Rimmel Stay Matte. Късвам си и малко тиксо и го залепям отстрани на окото, като то ще ми помогне да направя права очна линия. Преминаваме и към сенките, като аз избрах Too Faced Chocolate Bar. Взимам бял цвят и го нанасям по целият клепач. След което преминавам към светло-кафяв цвят и го нанасям в сгъвката на окото. Взимам и по-тъмно кафяво от предходния цвят и го нанасям във външния ъгъл на окото, като го преливам и навътре. Взимам и най-тъмният цвят, като него го нанасям във външният ъгъл. Правя и кът криз, като използвам плоска четка и коректор. Взимам от белия цвят и го нанасям върху кът криса. Връщам се с предишната четка и преливам, за да няма резки линии. Това са извършените сенки, които направих. Използвам очна линия на Golden Rose. Ако се чудите защо не го пише, просто е твърде много изцезавана. Идва момента, в който просто се молиш да не омажеш всичко в очна линия. Преди малко ви казах да не се омазвате с очна линия, но послушайте ме, защото аз се омазах. Идва момента, в който просто спираш да дишаш и се молиш просто да се получи. Просто погледнете колко отчаяно гледам. Ами нещо такова трябва да се получи. Нанасям базата на Trendy Tub. Да, знам. Отново. След 20-минутно натискане на помпичката излезе най-накрая продукт.
Нанасям я на цялото лице, като я разнасям с пръсти. Използвам този фондитен на Maybelline, като забелязах, че цветът не е същи като моя и ми е много по-тъмен. О, да, това лице. Реших да смеся фондитена на Maybelline с малко коректор, за да мога да го изсветля. Нанасям от коректорът на Revolution. Много хора се оплакват от коректора, че мирише токсично. Аз би го определила като ацетон или нещо такова. А също така свършва доста бързо. Имам чувство, че твърде бързо изсъхва. Фиксирам коректора с пудрата на Rimmel. Контурирам лицето с този контур на Lums. Нанасям малко и на врата, понеже фонтена ми е по-тъмен. Нанасям от бронзанта на Too Faced. Тук се сетих, че съм забравила да си контурирам носа. Нанасям малко повече руж, понеже куклата има доста. Нанасям от този черен молив на Golden Rose във водната линия на окото, както и при миглите. След което опушвам с малка четка. Нанасям от спиралата на Too Faced Better Than Sex. Мисля, че няма момиче, което да не прави тези физиономии, когато си слага спирала. Малко почивка за глътка кафе. Преминаваме към устните, като аз ще използвам този молив на Golden Rose в цвят 18. За да постигна по-плоски устни, нанасям малко коректор по средата на устните и го разнасям с плоска четка. Защо да не сложиме още малко? Както е казал Мечо Пух, колкото повече, толкова повече. Слагам по средата на устните от този гланц на Ши. Облякох топ, който се доближава до този на куклата и наместих косата си. Това е и днешното видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да го харесате, абонирайте се за каналът ми и натиснете камбанката, за да не пропускате следващите ми видеа. Чао и до следващия път!